За хора. Днеска сме пак с никой. Ще играем в този сервер епизод май 4. Да. Само да направя нещо. Вече пуснати са. Аз съм на креатив. Къма дърва. Майнкрафт ли играеш? Не. А? Не. Клип ли снимаш? Абе не бе. А? Снимам клип. Започва го преди 37 секунди. Може да влезе. Да. Ама че... Бе, кажи ми, що не може... Не мога да слагам... такова в такова. Я се чуда. Чест номер 1 да си? Не. Не си чест номер 1, нали? Та врата тук може да щупи. Не може да чупиш нищо. Къде си? Не бе! Какво правиш? Не! Не сме в чест номер 1. И тук няма нищо. Тук Е, чест номер 1! Не е чест номер 1. Какво ме бълмозваш като знам този чест? Това е чест номер 1. Това не е чест номер 1. Това е чест номер 1. Нямам клип. Виж къщата, всичко. Не, това не е чест номер 1. Това е чест номер 1, бе! Не е чест номер 1, това е чест номер 2. Нали тук къде показахме размножаването? А, давай. Ти си Ама луд. аз за него говоря, чакай, ще се бъде. Моля малко да размножиме дърво. О, Цеци, ето ти, отвори ето този шелкърбокс. Ще откриеш половин неща вътре. Само 15. Не, ето в този другия пред тебе ще откриеш хубави неща. Ето Алекс, този. Другия ще откриеш хубави неща. Алекс, пусни на малко на пауза, че искаме да направиш за мен. Отвори в другия. Там има хубави неща. Искам. Абе виж в другия. Той ми даде го кой долу. Да бе. Искам да направиш една услуга. Няма толкова. То това аз мога да си го взема за мен. Можеш с ръка го щупиш. И няма да паднат блокчета спокойно. Той е като дърво. Искаш и кирка? Каква? Диамантен. Откъде? Не питай. Добре, ето ти. Искам аз диаманта на броня. Дай. Ма аз нямам диамантена. Майко имам диамантена. Сега ще ти дам. Не е проблем. И нали викаш, че нямаш? С тия леглата на Господ. Ти твоите легла нямам други да направя. Ще ме биш, бе. Аз съм сървайвал. Добре. Защо да не си на сървайвал? Нещо от него ли има в този сервер? Май нещо от него има. Благодаря за сървайвал. Тъпи хора. Те не знаете какво съм способен. Си ето и не е честно. Сега ще видиш на какво съм способен. Какво е способен да си покажеш кинефа? Едно това. Гледа, че се телепортира до мене. Аз се телепортирах до мене. Абе, пази си да е! Нещо път той дърво. Ела! Не може да бъдеш честа. Айде, излизай. Тя легла ме дразна. Мъче! Не мога! Много са малки, бе. Излези от тъпата къща. Дай ми думата. Диамантени неща искаш?
Искам диаманти. Колко? Стак. Няма ти дам стак, ще видиш какво ще ти дам. Сега ще видиш. Сериозно? Чакай. Знаеш какво ще е по-хубавото от 12 диаманти? От стак диаманти. Да ме опнеш, просто само ще ги дам. Не, знаеш какво? Няма ти дам стак диаманти. Ще видиш какво ще ти дам. Чакай сега. Държи си. Виж този шелкър бокс. Няма ти дам просто един стак диаманти, ще ти дам нещо повече. Което ти го заслужаваш. Защото си ми приятел, само да го намеря. И колко забравям тази тъпа игра. Стой. Вътре има два стака блокчета с диаманти. Което това са 10 стака с диаманти. Така. Това е заради теб. Не, в този, в другия. Чакай, един е мой. Защо ми... Той дойде при теб спокойно. Добре, вече нужни ли са ти... Чакай да го направя един. Не. Само после малко да вода ми е нужно. Сет 0. Направи го ден да знаеш. Сега се възползваш от мен. Може ли... Абе, я отиди на пътешествие. Аз ще телепортирам после. Пътешествие за диаманти ще отида. Не, пътешествие, за да намериш нови дървета, да щупиш малко от тях, нови саплинги, такива. Ако намериш село, даже може да... Дори само си направя дума. Аз мога после да те телепортирам до мен, знаеш. Нали, преди малко те телепортирах. Само тук... Така, тук не ми пипа и това, че мога да не нужно. На пътешествие. Вероятно ми поудел днеска. А ще видиш какво ще направя аз. Добре, намерих едно нещо, което може да ми е нужно. Намерих шугаркен. Ти биш, аз после ще телепортирам до мен. През това време аз си правя нещо. Вече ще ми трябва един Envy. Ти че идваш ли? Да. Защо? Така. Сега снимаш ли? Ти не знаеш, че аз съм читър. Не съм като теб. Добре, трябва ми е брейкинг. Ладно ми ще спирам клипа, защото е читър. Ще стане 15 минути и ме гледате. Трябва брейкинг 3 efficiency ще ти сложа. 65. И това. Оформи се на сервер, който не ще да направим. Не съм способен на тази команда. Съжалявам. А това какво е? Look of the seat. Намерих ти, ама сега не ми е дете. Бри! Аз съм на Survival, трябва да си пусна. Нормално. Само, че този път ще го направя по бързи начин. Що ми бъгна? Или ще стане това с spawn point. Да дойде до тебе. После като напиша home, ще ме телепортира тук. Пък после аз тебе ще телепортирам до мен. Аз не съм спал в леглата. Спал ли съм в едно от леглата? Не. Ако напиша home, какво ще стане? Аз нямам право на команди. Я ми включи командите, моля те. Не. Айде да е. Не. Е, че да мога да се спаунвам. Я. Чакай, тук ми излезе нещо. Spawn point. Готово. Ако сега просто отида на там и напиша наклонна черта home. Бе, айде стига! Home.
Сериозно. Трябва да напиша кой на черта. Хоуме. Не става. Ама тук като умра, тук ще ме спам. Мизи. Да. На кой на черта даунхуейт. Ето. Я. То нов байом е мъничък. Така ще да видя. На кой на черта... Така ще да видя нагоре какво представлява. Бебе! Трябва да вземеш едното леглаци. Я ела да спим. Спомням до тебе. Добре. Чакай, не! Не си ми опа! Ти намерих нов байм, не знам къде. Не си ми опа! Не. Не взем легло! Не. Тогава има... Значи какво? На кой на черта? Тайм. Не се пише така тайм, да знаеш. Тайм. Добре. На кой на черта? Тайм. Сет. 0. Yes! Сега ще спре. Мисля. Спри! В гадни мъки! Стоп! Сега ще направя на гейм от едно. Да си вземеш го легло. Едно. Айде. Готово. Сега. Ти не си опит, аз мога да направя. Вземи си едно легло и леги да спиш. Първо да го направя вечер. Аз сгреших командата. Добре, бе, айде да. Не ми дава. Измисля да. Това е било от твоите команди. Айде да. Да легна да спа. Да. Не ще може. Чакай да го направя на още. Такова на черта. Тайм. Сет. 140 000. Готово. Легай. Ще легнеш ли? Легай! Така. Спери ли клипа? Не. Много време стана. 13 минути. Къде си? На земя ли си? Да. Не, стига, не ме прави гейм от 0. Съжалявам. Ама трябва да видя пътя. Аз мога да телепортирам до мене. Ама не. Бе, хора, айде, чао.